Какво правиш там, бе? Охо! Вредни емисии. Топлиме масълце на котлончето и мажеме кацичката. Да издържи 150 години минимум. След 150 годинки ще дойде да намажеме пак. Да. Ето как става това нещо. Това е стара българска рецепта. Маслото от огъня, свалено, вряло, пуши. Мирише на горяло масло, ама... Нали? Не се задушиш. Няма, аз имам филтър. Всичко е топ. Всичко е ток и жица. Добре.